пятък. Все пак искам отново да ви приветствам на една поредна наша изложба. Ние от Регионалния исторически музей и от Античен културно-комуникационен комплекс Сердика за пореден път искаме да приветстваме един много така, как да кажа, един автор, с който вече работим от известно време. Също това е нейната втора изложба. Това не е Ивановата ми. И да, също аз ще дам повече думата на нея. Тя може най-добре да обясни като цяло това, което виждаме. Деката в мен, така сега картините. И цялата тази пъстрота, всички тези много интересни форми, които носят наистина много дълбоко послание, бих казал, което тя сега ще представя. Благодаря, Марио. В днешния ден дамата, която обикновено ме представя вече няколко пъти на изложбите 3 подред, има рожден ден. Аз даже забравих да я поздравя, след малко ще извънна. И ще трябва сама да говоря. Много се радвам, че сте тук сега. Благодаря ви, добре дошли. Това е моята трета изложба на изделия, създадени от тамиди, но реално е четвъртата ми изложба, тъй като 2014 година направих в своя офис една изложба само от картини, така че това е четвърти опит да покажа на света какво правя. Какво е различното и интересното при тази изложба? Единствената жива, истинска картина е това, което виждате тук. Обикновено изложби се правят с такива картини, но при мен е малко по-различно, тъй като се оказа, че картините са енергийни, лечебни и веднъж нарисувана и създадена тази картина, тя може да носи полза на много повече хора, отколкото на единия притежател, който има картината. И така, разбира се, побудната от много хора, създадах собствения си бранд, в който се включват, започнахме първо с шалове, постепенно покривки, възглавнички, чаши, дрехи и въобще каквото се сетите. Супер много са изделията, през които моите картини стигат до хората. И този път изложбата е наистина само от неща, които са създадени в творческата работилница. Тъй като моята фантазия препуска като отвързани диви коне и непрекъснато ми идват идеи след идеи. Митко, който снима с камерата и се налага да снима всичките ми нови картини, всичките ми нови изделия, ми казва: мамо, голямите фирми на година пускат по едно-две нови неща, ти ме побърка вече. Да, картините са вече над 200. И това, което виждате тук, фактически са картини, част от картините, над 60 картини нарисувах от миналата изложба до тази изложба. И идеята беше да покажа новото, но тъй като картините бяха по поръчка и не са при мен, аз създадах тези картини пана, така им казваме, било в тези рамки, било в тези дървени рамки с специално такава женце като рамка. Всичко това се създава от тези две ръце. Веднъж са създадени картините, втори път през принт на плат. Изображенията вече аз ги поднасям по този мой артистичен начин. Искам да кажа, че тези картини не са по-малко стойностни и енергийно заредени от картините, които са в оригинал. Преди време Иван Тодоров, който изследва водата, и той бях му подарила една подложка за чаша с лечение, мотив лечение, и той по собствена инициатива беше направил изследване и суперлативите и въобще неговите думи бяха, че изключително лечебно, че даже имаше на една снимка как е показано, че болестта изгаря и така нататък. И фактически той ми каза нещо интересно. Кот Стокалки му занесъл една картина, т.е. две картини, и казал: аз сега познай коя е оригиналната, защото били по много добър начин направено копие.
И Иван, без да поглежда, му казва, ами тая, оная въобще няма никаква енергия, фания малко, помисли си за нея, пък заради я. Подложката, която му бях подарила, не съм зареждала специално, защото когато са произведени 100, 200 или 300, не хващам всяко едно нещо по-отделно, но се оказа, че енергията, която те носят, е изключително силна. И това, което аз самата бих могла да кажа за тези неща, които са направени в творческата работилница, е, че всяка една картина аз се преживявам отново и отново с всяка една изработка. Защото докато и правя рамката, докато и сега в момента настръхвам, но аз или плача от вълнение, или пък я прегръщам и я целувам като е готова. И го правя толкова естествено и неосъзнато, защото тази енергия, тези картини първо ми въздействат на мен и после вече на всички останали. Така че се надявам този вид изкуство също да ви харесва и ако имате нужда, има направени достатъчно много, стават за подарък, по една, в комбинация и така нататък. Иначе тук, тъй като е и базар, се опитах чашки, възглавнички, въобще всичко това, шалове, покривки, които могат да ви свършат работа за коледни подаръци или не само, може да се възползвате. И другото, което е най-ново, но все още не бих могла да кажа, че е това, което аз искам, е зад вас е това одеяло, пано, шалте, това е, мога да го покажа, после ако някой иска да го види, това е 1,50 м на 2 метра и съдържа 140 картини. Така че... Ще ми е интересно да го видим, може да го разгънат. Така че ние тук го видим. Да, я ще го красиво. Водството на това, което аз искам, е трябва да бъде в завод с специални машини. Аз искам на всяка една картина да има баклавичка, да има шеф. Да. Но постарах се да намеря хубав плат, капитониран, който да си бъде и одеялце, не само покривало. Много е красиво. Но да. Радвам се, че го разпъвам. Да, там опитахме се, но не се вижда. Това фактически е най-новото нещо, буквално топло излязло от ръцете на шивача. Даже това съм го взела днес, преди изложбата. Пари беше другото. Така че идеи непрекъснато имам, все нови и нови. Отворена съм за предложения. Между другото, това също е един от най-новите продукти. Едно момиченце поиска платмоненце и аз направих платмоненце. То е вътре си има отделения с златни и такива. Все пак това не монетките ми, банкнотите да ги разделяме, а тук е благополучие, тук е благоденствие, лечение, ятовата гласна, която всеки българин трябва да носи със себе си, защото това е символ, космическия символ, небесния печат на българите. Тук е благословия на Христос, сила, плодородие, радост, ангелски крила и така нататък. Между другото, една приятелка беше взела мандалката сила, такава мъничка подложка за чаша и си е подарила на нейна позната. Тя отива в чужбина, там където отива, момчето, при което отсядат, има състезание по автомобилизъм. Тя му казва, че това е мандалата сила, той я взима и казва, това ще е днес с мен. Спечелва първо място в състезанието, съответно да върна мандалката на жената. За след това обаче ми бяха поръчани 10 или 15, защото всеки един искаше да си има такава мандалка. Така че тук има много символика, много... Има идея, нали? Не само да е портмоне, но да е повече от портмоне. И така, това е в най-обща линии. На мен трудно ми се взима думата, трудно спирам. Но ако нещо ви хареса, ако нещо искате да попитате, всяка картина си има име. Да, може би трябва да кажа само още нещо. Даже в блога, ако искате, вземете си визитки, в блога има една статия за порталите. Оказа се, че без да искам, съм започнала да рисувам най-интересните си серии от картини на портали на 7-7, на 8-8, на 11-11, на 12-12 и така нататък.
Тази картина е нарисувах сега на Никулден. Нали? И защото е предназначена за подарък на един рожденик, реших все пак да я покажа като последното, което съм нарисувала. А иначе, тук са стихиите. Тук са стихиите в общия вариант, само няма стихията Земя. Тази картина е Сириус, тази е Целуката на безкрая, това е Лъвския портал на 7.7. Ако сте чели статии, ще видите, че специално за Лъвския портал има една много интересна магнитното поле, точно как се случват осмиците. Аз съм го нарисувала, без да съм чела това. Съответно, това беше нарисувано на 11 тази серия Светове разгръщане. Въобще, наистина се случва така, че когато започна да рисувам и мигва вдъхновението, се оказва, че никога не е случайно и че винаги има защо точно в този ден да нарисувам това. Жълтата картинка там, ако виждате с триъгълника, това е тетрактиса на Питагор. Питагор казва, че в тази картина е информацията за цялото сътворение на света. Коя? Жълтата тетрактиса. Когато започнах да рисувам това, започнах да го рисувам по съвсем друг начин, със съвсем друга идея. С всяка следваща стъпка аз фактически нарисувах отново тетрактиса, но по различен начин. Тук имаме клуба на Метадрон, тук имаме цветето на живота, тук имаме Давидовата звезда, тук имаме абсолютно всичко, но тази картина се нарича озарение, може да бъде и откровение, защото докато я рисувах, аз самата откривах знанието, което иначе бях прочела, че... Какъв е този знак? Това е ятовата гласна. Учителя Дънов казва, че ако се бъде ятовата гласна в български език, България ще се оправи. Ятовата гласна е изключително силен символ и мога да ви кажа, че когато нарисувах първата картина, но не е тази там, но подобна на нея с мечове отзад, буквално в един ден се случиха няколко чудеса и като казвам чудеса, го казвам, защото това, което се случи тогава, нямаше никакъв начин да се случи. Едно от тях, така му ли цялата комбинация от събития. И когато на другия ден седнах в офиса и буквално така се разплаках и си казах, Боже, какво стана вчера тук? И погледнах картината с ятовата гласна, която ме гледаше и стоеше точно пред очите ми. Наистина, за мен всеки българин трябва да има ятовата гласна в джоба си, в портмонето си, в себе си, защото тя много прилича на глифа на Сатурн, а Сатурн е планетата, която отговаря за България. Но не само това, много дълбок смисъл има в ятовата гласна. Много тя прилича и на Анх.